нашата църква е 50-на църква и сте се чудили какво означава това нещо. Знаем какво означава православна църква, знаем какво означава католическа църква, знаем какво означава баптистка църква, но какво означава 50-на църква? Ако не сте знаели до сега отговорът е, че този вид църкви са кръстени точно на този ден, 50-ната, на този празник, 50-ница. И това е денят, както Илко каза, когато Исус изпълни това, което беше обещал на своите ученици, да изпрати Святият Дух на земята. Той им каза, по-добре е за вас, те искаха той да остане на земята, но той каза, по-добре е за вас аз да отида и на мое място да дойде Святия Дух. И това стана точно в денят на 50-ница. И това е записано в Деяния на апостолите, втората глава. За тези от вас, които не знаят тази история, може да се прочетете цялата в Деяния на апостолите, втората глава. Един отличителен белег за 50-ните църкви е, че приемат и практикуват кръщението със Святия Дух, чийто белег е говоренето на езици, които човек не е учил. Това е способност, която Святия Дух дава на човек. Това не става по естествен начин. Това става по свръхестествен начин и е възможно за всеки, защото Святия Дух е даден за всеки вярващ. Също тези църкви, 50-ни църкви се отличават с това, че в тях се проявяват и дарбите на Святия Дух, които също стават чрез способността, която Святия Дух дава на различни хора, за да могат да се проявяват тези дарби чрез тях. Това са свръхестествени способности, които по човешки човек сам не може да направим. Няколко основни факти за 50-ните църкви, които получих тази седмица и желая да споделя с вас, са, че почти всички от 50-те най-големи, говорим като членска маса на една локална църква в един град, църкви в света са 50-ни или харизматични. Харизматични църкви са подразделение на 50-ните църкви. Най-голямата от тях, от тези 50 църкви, с около 1 милион члена. Говорим за една локална църква с един пастор, с една членска маса, се намира в Сеул, Южна Корея, с пастор Дейвид Йонги Чо. 1 милион члена. Можеш ли да си представите? Една трета от София да бъдат събрани на едно място. Цял ден имат богослужение в неделя. Те, разбира се, няма такава сграда, която да ги събере. Затова те започват рано сутрин. Цял ден имат богослужение. Имат около 50 000 пастори в тази църква, които се смеят, защото един човек не може да води всичко, което става в нея. Продължаваме с фактите за 50-ните църкви. Има над 500 милиона 50-ни харизматични вярващи по света и това е най-бързо растящият клон в протестантството. Знаете, че трите основни клона в християнството са православие, католицизъм и протестантство. 50-ните църкви влизат в този третия клон протестантството и те са най-бързо растящите църкви, като членска маса, като основаване на църкви и така нататък. По времето на комунизма в България това беше църквата, която растеше. Другите църкви намаляваха, а по времето на комунизма 50-ните църкви растяха най-бързо. Говоря за източния блок. Почти 100% от автентичните съживления по света са 50-ни или харизматични. Те стават в такива църкви. 50-ното движение, може да прочетете повече за това в интернет, започва на 14 април 1906 година в една афроамериканска методистка църква в град Лос-Анджелес, Калифорния, на улица Азуза. Колко да са чували за съживлението, което започва от Азуза стрит. Точно за това става въпрос, за това съживление, което започва в тази методистка църква и от което съживлението получава своето име. За Святия Дух могат да се кажат много неща. Той е третото лице на Бог. Той е утешителят. Библията го нарича учителят. Той е нашият приятел. Той е също нашият помощник.
Той е този, който ни изобличава за грях и който, за който Библията ни казва, че Той ни води до спасително покаяние. Святия Дух е този, който дава надежда на тези, които нямат надежда. Святия Дух също се казва, че Той ни изпълва. В Ефесяните 5 глава 18 стих се казва следното: и не се опивайте с вино, следствието от което е разврат, или в друг превод се казва: и не се опивайте с вино, защото това ще ви унищожи духовно, но се изпълвайте с Духа, имайки се предвид със Святия Дух. Аз малък израснах в такава църква, където бях възпитаван, че употребата на всякакъв алкохол е грях. И вино в нашето семейство се употребяваше единствено по време на Господна трапеза, и то, както виждате, по една глътка. Или понякога много рядко за готвене. Най-силният алкохол, който се употребяваше в нашия дом, когато израствах, това беше бозата. Колко от вас знаете, че в бозата има алкохол? Един човек го знае това нещо. Останалите, ако не знаете, бозата... Ако припите с боза, и радара може да ви... Не, радара ми, как се казва, че това, с което мерят катаджиите. Трегера. Може и да ви хвали, ако припите с боза. И аз искам да ви кажа, че аз не съжалявам за това, тъй като алкохолът никога не ми е липсвал, издравствайки, както бозата ни липсва на чужденците. Нали? Колкото и да им предлагате на чужденците, даже да ги почерпите, те казват: не, мерси, всеки път. Само двама чужденци съм виждал, които обичат боза. Един от тях беше Пол, който беше тук миналия месец. И другия беше малкият син на... Не, големият син на Ричард и на Пейдж. Те двамата харесват боза. Те са изключение от правилото. Тези, които проповядват пълно въздържание, използват точно този стих от Ефесяните, който ви прочетах, като основа за своите вярвания. Но аз не намирам никъде в Божието Слово, дори и този стих не казва, че употребата на алкохол е грях. Веднага искам да добавя обаче за онези, които са фенове на алкохола, използват други стихове от Библията, които отварят вратички, че Библията ясно показва, че алкохолът може да доведе човек до грях. Така че с това покривам и двата фронта. И едните, които са легалисти в тази област, и едните, които са твърде свободни в тази област, Библията дава баланс. Истината е по средата. Така че човек трябва да намери баланса за себе си и да прецени дали да употребява алкохол и какъв да бъде неговият лимит. И моята препоръка е, ако някой знае, че има проблем с алкохола, по-добре е да се въздържа напълно от него, отколкото да се изпробва доколко може да стигне и колко може да издържи и докъде е неговият лимит. По-добре не правете това нещо, защото по-добре е да не се изкушавате излишно. В Ефесяните се казва, че когато човек се опие с вино, или казано на по-прост език, когато човек се напие с алкохол, това има своите последствия. Павел тук употребява една много силна дума. Той говори, че опиване с вино води до разврат. И аз не мисля, че той има предвид само буквалния смисъл на думата. Да, той има предвид, че физически разврат може да стане. Но аз вярвам, че той говори и за духовен, и за морален разврат и така нататък. Духовният разврат е когато човек под действието на алкохола започне да греши и да прави неща, които не са угодни на Бог. Това в Божите очи също е разврат. Някои хора минават много леко с употребата на алкохол, те се развеселяват, казват, нали, взимаме го за настроение, да се оправят настроението и така нататък. Други стават много смели и безразсъдни. Виждали сте хора под действието на алкохола, започват да правят неща, които си казваш, нали, един разумен човек никога не би го направил това нещо. Други губят контрол върху своите действия и започват да говорят и да правят неща, които никога не биха казали или направили в трезво състояние. И много от тях после съжаляват, но просто те не могат да се възпрат по действието на алкохола да не правят тези неща.
И затова Павел съветва ефесяните, вместо да се опиват с вино, от което има риск да се греши, да се грешат, те да се изпълват със Святия Дух. Интересно, той казва, но се изпълвайте. И времето на този глагол е продължително, ако забелязвате това нещо. Това означава, че както с виното човек може да се напие, след това да изтрезнее, просто съм го чувал това нещо, не че съм го практикувал, след това може пак да отиде, пак да се напие, и пак да изтрезнее, и отново да повтаря едно и също нещо. Павел иска да... Боже, и да не е станал алкохолик, ама... В крайна сметка може да стане алкохолик, наистина. Павел казва, че по същият начин човек може да се изпълва със Святия Дух, но това не е еднократно. Ти можеш да си пълен със Святия Дух, но след това се изпразваш. И затова трябва отново да се напълниш, но идва време, когато пак се изпразваш. И затова ти трябва отново и отново да практикуваш това нещо, да се изпълваш със Святия Дух. Колко от вас знаят за какво говоря? Има дни, когато се събуждаме толкова пълни със Святия Дух. Отваряш си очите, небето е розово, за Христи специално, за другите сини, но... Тя понеже обича розовата, затова го използвах този пример. Птичките пеят, събуждаш се с хвалебна песен в себе си, леко ти е, танцувате се, играйте се за Господа, сякаш имаш крила и си готов да полетиш. Но има и сутрини, когато ставаш и сякаш някой е сипал камион с баластра върху одялото ти и просто нямаш силите, дори да се дигнеш леглото, и някой от църквата знаят за какво говоря. Изпълването със Святия Дух е постоянен процес. Всеки ден, всеки момент, когато започнеш да чувстваш, че нещо не е наред, ти можеш да спреш и да кажеш: Татко, изпълни ме отново със Святия Ти Дух. Аз чувствам, че съм празен и чувствам, че имам нужда от това ти да ме изпълниш отново със Святия Ти Дух. Нещо днес не е наред в моя живот. Аз не знам какво е. Аз не знам каква е причината за това да се чувствам по този начин. Но аз знам какъв е отговорът. И аз ти моля да ме изпълниш със Святия Ти Дух. Не винаги човек, когато започва да се изпразва от Святия Дух, той може да почувства това веднага. За да върви добре един автомобил, той се нуждае от постоянно зареждане с гориво. Има и други неща, от които се нуждае автомобила, за да върви добре, но горивото е един от най-ключовите компоненти за него. И аз тази седмица се спомних за една история, която Радо няколко пъти разказва, не знам дали пред църквата е разказвал, но той разказва една история за своят автомобил, когато са живяли в Ловеч. Забелязал е, че уредът му показва, че бензинът намалява. Знаете, тези от вас, които имат автомобили, че светва една червена лампичка. Да, познавате ми това нещо. И на път за бензиностанцията неговият автомобил е спрял, нали така е Радо? На път за бензиностанцията. Той взима тубата, отива, зарежда тубата, пълни резервуара, кютапата, не тръгва автомобила, и той започва ходене по мъките. Колко месеца, Радо? Три месеца. Слава Бога, че е било само 3 месеца. Но от майстор на майстор, от съвет на съвет, най-различни съвети са му давали, какво не работи, какво трябва да оправи, какво трябва да смени. Не слушайте майсторите, не винаги се прави. Искайте втори и трети съвет. Иначе по-бързо ще се оправиш. И най-накрая един майстор му казал: абе, защо не провериш дали имаш достатъчно гориво? И Радо взима, налива още гориво и колата чак от първия път запалва. Всеки автомобил разполага с уред, който измерва и показва постоянно на шофьора
количеството на гориво, с което той разполага. Едно от нещата, които моят инструктор ме учеше, когато аз карах шофьорските курсове, беше постоянно да наблюдавам уредите, които са на таблото. Те са сложени там с определена цел. И той ми каза едно нещо, което запомних, че когато светне червената лампичка, това означава, че веднага трябва да отида и да заредя бензин. Интересното е, че колата не спира да работи в момента, в който светне червената лампичка. Тя само че... Да, там е проблема, казва Радо. Тя само те предупреждава, че скоро, ако ти не заредиш отново, ако не напълниш отново горивото, с което тя работи, скоро колата ще спре. Но всеки разумен шофьор знае, че ако лампата за гориво започне да свети червено, по-добре е веднага да отидеш и да заредиш, защото в противен случай ти рискуваш живота си в определени ситуации. И аз спомням за един случай, когато с Шели си бяхме купили микробус от Германия, връщахме се и решихме да използваме да минем през Югославия. И решихме да минем нон-стоп. Тръгнахме сутринта от Франкфурт рано. Имахме два термоса с кафе. Тя ми пълни кафето, аз карам нон-стоп. И стигнахме вечерта вече близко до границата с Сърбия. И навънка тъмно. Няма други коли, няма лампи, няма никой. И по едно време, както караме, аз започвам да виждам мини ленти отстрани на пътя и на тях пише минирано поле. И от двете страни. И ние, понеже цял ден, т.е. цял месец отсъствахме от България и не знаехме нова война ли започна в Сърбия. Тогава точно бяха размирите си 97-ма година. Нова война ли е започнала? Какво става? Аз чакам вече всеки момент танкове да започнат да излизат от ляво от дясно и се чуя какво да направя, ако видя танк. Да връщам назад ли? Какво да прави? Значи това става въпрос, че е полунощно, тъмно и страшно. И минахме го този участък от пътя, вече скачихме се на магистралата и решихме да влезем през определен пункт, за да минем през Брезник. Ние преди това бяхме пастори там, искахме да видим хората. И пътуваме към Брезник, вече наближаваме границата и червената лампа светна. Обаче, и аз знам урока, знам, че като светне червената лампа трябва да спря да заредя. Обаче, бензостанции тук, бензостанции там няма. И аз казвам, аз знам, че имам резерва. Знам, че с това гориво мога да мина 30-40, максимум 50 км, ама няма да рискувам, защото не знам от другата страна в България колко кога има бизнес-станция, нали, колко наблизко има бизнес-станция до границата. И минахме през последния град в Югославия, Сърбия, който се намираше и видяхме една бизнес-станция, обаче тя затворена и ние пък искаме вече, аз съм изморен, защото съм карал през целия път и искаме да се приберем в България и нали, преживяхме този ужас с минираните полета през нощта и гледаме, че аз по-скоро да се приемем в България. И си казвам, тръгваме. Знам, че сме по картата си личи, че сме вече близко до границата. Но продължаваме ние по пътя, няма бензиностанция. Аз се надявам всеки момент да намерим бензиностанция и по едно време спрях вече, защото виждам, че ми остава за около 20 км гориво и спрях да питам има ли бензиностанция в следващите 20 км и се оказа, че няма. И с последни вече изпарения успяхме да се върнем обратно в града, в който минахме и заредихме, но това ми беше за урок на мен да не оставям нещата по този начин. Това, което искам да ви кажа, защо ви разказах тази история, че понякога всичко може да изглежда добре. Всичко може да върви добре и нормално в живота ни.
Но ако Святия Дух липсва или е присъхнал в нас, ние трябва да обърнем внимание на това веднага или за това, или иначе за някой това може да се окаже фатално. Ако те ни обърнат внимание веднага на това, че липсва Святия Дух от техния живот. И аз се сещам за притчата с петте разумни и петте неразумни девици. Казва се, че всички те имаха светилник. Но светилниците на половината от тях бяха пълни, светилниците на половината от тях бяха празни. Маслото, с което бяха пълни светилниците, на тези, на които бяха пълни светилниците, е преобраз на Святия Дух. Святия Дух се оказа, че липсваше в живота на половината от тези девици. В Библията, т.е. тази притча ни показва, че ти можеш да си от вярващите в църквата и ти да не си готов за идването на Исус. Святия Дух може да липсва от живота ти. Ти можеш да ходиш на църква редовно, можеш да се четеш Библията, можеш да изпълняваш дори 10 Божии заповеди. Можеш да знаеш наизуст златния стих от Библията и пак да се чувстваш сух и че нещо ти липсва. Псалом 92, 10 стих казва следното: но моя рог ти ще въздигнеш като рог на дивия вол. Аз ще бъда помазан с прясно, на друго място се казва с свежо миро. И тук става въпрос за свежото помазание на Святия Дух, с което ние трябва да се зареждаме, трябва да бъдем помазани ежедневно, за да имаме силата да устояваме на нещата в този живот. Дори пасторите и лидерите понякога се чувстваме по този начин сухи и имаме нужда от постоянното изпълване със свежото помазание на Святия Дух, точно както всички останали в църквата. Никой не е застрахован. Всички ние имаме нужда от това свежо изпълване. И аз наскоро чух една история за един човек, който неделя сутрин лежал в леглото си и не искал да стане да отиде на църква. Неговата майка отивала при него през няколко минути и му казвала: сине, време е да станеш и да се оправиш и да отидеш на църква. Тя го подканвала отново и отново, но той е продължавал да се обръща на другата страна, завивал се през глава и продължавал да стоим в своето легло. Най-накрая неговата майка отшла при него и ядосна и му казала: ставай, оправяй се и тръгвай за църква. И той е казал: дай ми три причини, поради които да стана и да отида днес на църква. И майка му отговорила: първо, църквата е добро нещо за тебе. Второ, ти си на 45 години. Това е комплимент, т.е. че е млад. Трето, ти си пасторът на църквата. Аз съм сигурен, че всички имаме такива моменти в живота си, когато не искаме да видим никой и искаме да се скрием в черупката си, но колко от вас знаят, че ходенето на църква е добро нещо за нас? 2, 3, 4, 5 човека. Халелуя! Господи, благодаря ти за тези 5 човека от църква, които имат слово на знание днешния ден. Бог ни е дал инструменти в Словото си, чрез които ние можем да измерваме дали сме пълни и доколко сме пълни със Святия Дух. И аз искам днес да насоча вниманието ви. Има 7 такива инструмента, но днес ще разгледаме само първите 3. Следващата неделя ще разгледаме останалите 4. Ако искате да чуете целият комплект от проповедта, заповядайте следващата неделя, това беше време за реклама. Дали знаете, в шоуто има си време за реклама. Но това са 7 инструмента, които можете да използвате да следите нивото на Святия Дух във вас. Това са 7 проявления на Святия Дух, които трябва да виждаме в живота си и които, ако липсват, това е като една червена лампичка. Това е предупреждение за нас, че имаме нужда от свежото зареждане със Святия Дух. И ако имате къде да запишете, можете да се запишете Исаия 11 глава, 1 и 2 стихове. И там се казва: и ще израсне стъбло от Исеевия пън. Исаия 11 глава, 1 и 2 стих. И ще израсне стъбло от Исеевия пън. Тук става въпрос за Исус,
за стъблото, не за пъна. И израстък от корените му ще носи плод. И духът Господен ще почива върху него. Дух на мъдрост и разум, дух на съвет и сила, дух на знание и страх от Господа. И ако вие сте чели този пасаж и сте се чудили какви са тези духове, за които става въпрос тук, че Исус ще бъде пълен с тях, тук не става въпрос, че Исус ще бъде пълен с 7 различни духа. Искам да ви го поясня това нещо. Тук става въпрос, че Исус ще бъде пълен с един дух, който има 7 различни проявления, който се изявява по 7 различни начина. Първият начин, по който се проявява Святия Дух, за който четем тук, това е, че Той е Духът Господен. Когато Исаия е записал това пророчество, той не е знаел за кой Господ го пророкува, той не е знаел кой е Господ. Но ние знаем кой е Той. Някой да ми подскаже? Точно така. Тоест ние трябва да помним, че ролята на Святия Дух е винаги да ни насочва към взаимоотношение с Исус. Святия Дух е този, който довежда всеки грешник до кръста на Исус. Святия Дух е този, който ни води до спасително покаяние. Той ни дава вярата, от която ние се нуждаем. Святия Дух не е на земята, за да ни впечатлява по някакъв начин с чудеса и знамения или с свръхестествени проявления на една или друга дарба, или с това, че някой може да говори на езици, които са незнайни за него. Това не е ролята на Святия Дух. Ролята на Святия Дух е да насочва хората да имат живо взаимоотношение с Исус. Това е неговата основна задача. И когато Святия Дух живее в теб и ти си пълен с него, ти ще имаш това чувство за интимност и близост с Исус. Това е нещо, за което Шеля говори и предизвиква църквата от една година насам. Да имаме това близко взаимоотношение с Исус. Всеки един от нас трябва да бъде свързан с Исус и да се научим как да черпим живота си и силите си от Него. Не от книжки, не от касети, не от интернет, не от филми, не от нещо друго, но от живата лоза, която е Исус Христос. Ние трябва да се научим да получаваме този живот, от който се нуждаем, от Него. Нищо няма да ни ползва, ако всяка неделя ние редовно ходим на църква, даваме си десятъка и даренията, ходим на мисии, участваме активно в служенията на църквата, грижим се за бедните, сираците и вдовиците и един ден, когато се изправим пред трона на Исус, да чуем думите: махнете се от мен, защото аз никога не съм ви познавал. И Библията ни казва, че ще има хора, които ще кажат: Господи, Господи, не в Твое ли име хорихме на църква, не в Твое ли име хорихме по домовете да служим на децата, не в Твое ли име проповядвахме и изцелявахме болни, не в Твое ли име благовествахме и пророкувахме на хората. И тогава Исус ще каже на тези хора, които са правили всичко това, без да са имали истинско взаимоотношение и близко взаимоотношение с Него: махнете се от мене, защото аз никога не съм ви познавал. Ако искате да разберете дали сте пълни със Святия Дух, задайте си въпроса: имам ли интимно взаимоотношение с Исус? Аз познавам ли Исус и Той познава ли ме? Имам ли близки взаимоотношения с Неговото тяло, което е църквата? Не може да си пълен със Святия Дух, да обичаш Исус и да не ходиш безпричинно на църква. Да не отделяш време за хранение със Словото Му или за общение в молитва с Него. Не може да си пълен с Господния Дух и да имаш конфликт с всички от тялото. Ако забелязваш, че имаш проблем в тази област, ти трябва да се зададеш въпроса дали нямаш нужда от изпълнението Святия Дух. Вторият начин, по който се проявява Святия Дух в живота на вярващите, е като дух на мъдрост. Първото беше като Господния Дух, второто е
като дух на мъдрост. Едно от определенията за мъдрост е да имаш ред в живота си. Соломон, за който Библията ни казва, че беше за времето си и за всички времена най-мъдрият мъж на земята, имаше невероятен ред в царството си. Защо? Защото той имаше свръхестествена мъдрост от Господа. След като беше основана ранната църква, нещата започнаха да растат толкова бързо, че настана хаос и имаше нужда за кратко време да бъде въведен ред в църквата. Тогава апостолите решиха да изберат дякони, които да се погрижат за реда в църквата. И когато избираха дяконите в Деянията на апостолите 6 глава, се казва, че те избраха мъже, които бяха изпълнени със Святия Дух и с какво? Със Святия Дух и с мъдрост. В тези мъже имаше нещо, по което другите разпознаха, че те бяха пълни със Святия Дух. Какво беше това нещо, което ги отличаваше от останалите? Те имаха Святия Дух и мъдрост. Когато ние сме пълни със Святия Дух, ние ще имаме мъдрост как да поставим ред в живота си. Задайте си следните въпроси. Има ли объркване и хаос в моя живот? Какво е състоянието на квартирата ми, на апартамента ми и на къщата ми? Стана много тихо тук отпред. Има ли хаос във времето ми? Започвам ли неща, които не довършвам? Закъснявам ли постоянно? Знам, че никой в Търново не закъснява, но това е въпрос за тези, които ще слушат проповедта по интернет. Просто въпрос. В какво състояние е брака ми? Ами финансите ми? Има ли хаос там? Какво е състоянието на взаимоотношенията ми с другите хора? Почистена ли е колата ми или я карам седмици наред с надпис на стъклото «Изми ме»? Виждали сте как има на някои коли така написано с пръст «Изми ме» и усмивка отзад. Святия Дух не е дух на хаос и объркване и ако ти разпознаваш тези неща в живота си, вероятно това е признак, че ти имаш нужда от свежето изпълване със Святия Дух. Аз може да се моля да имам вяра за големи доходи, но ако аз не съм добър настойник на малкото, с което разполагам сега, няма как Бог да ми се довери да бъда настойник на повече. Наскоро един мъж, млад мъж, дойде при мен и ми поиска заем. И аз му казах, че аз няма да му дам заем, защото е очевидно, че той не управлява добре финансите в своя живот. Когато съм му давал съвет, той приема го на пръв поглед, но той явно, че не слуша и продължава да прави нещата по начина, по който е свикнал. Той не е семеен, не плаща квартира, получава заплата, която е два пъти по-голяма от моята и парите не му стигат за месечните разходи. Ако искате да се движите в помазанието на Святия Дух, започнете да вкарвате живота си в ред. Ако не знаете откъде да започнете, поискайте съвет от някой, който има ред в живота си. И аз вярвам, че те с удоволствие ще ви дадат съвет. Преди да искате Бог да ви употреби в някакво служение, въведете на първо място дома си, финансите си и децата си в ред. Святия Дух е дух на мъдрост и на ред. Когато ние му поискаме помощ, той ще ни даде мъдрост как да имаме ред в църквата, в дома си, на работното ни място и във всички области на живота ни. Третото проявление на Святия Дух е като дух на разум или в друг превод се казва дух на разбиране. Разум и разбиране, те са взаимно заменяеми думи. Едната от ролите на Святия Дух е да ни помогне да разбираме нещата, които ние не разбираме. На два пъти ангелът Гавриил се казва, че дойде пред Даниил със специалната мисия да му помогне да разбере неща, които не му бяха ясни.
Първият път, когато ангелът дойде, той дойде да му обясни неща, да му даде разбиране за едно видение, което Даниил беше видял, но той не разбираше неговото значение. И Гавриил дойде и му обясни значението на това видение. А вторият път му даде разбиране за тълкованието на нещо, което той беше прочел и касаеше бъдещето на неговият народ. Когато има нещо, което не разбирате, имате нужда от разбиране, помолете Бог да ви даде това разбиране и Неговия дух, той ще ви даде това разбиране. Разбирането е свързано също и с яснота. Много хора знаят, че Бог има нещо за тях, но те не знаят какво е това нещо. Божието Слово ни казва, че ние виждаме и разбираме Божите неща като през огледало. В нашето съвреме огледалата са много усъвършенствани. И те не могат да се сравнят с огледалата, които са били в миналото. Това огледало, за което става въпрос тук, е огледало, което са използвали в миналото, което е било направено от метал. И когато ти погледнеш в това огледало, ти виждаш, че има образ, някакъв образ. Но ти не можеш да видиш детайлите, които днес със съвременните огледала можем да видим. Колко от вас присъстваха на проповедта, когато Христос раздаде на всички по един станиол? Става въпрос за подобен вид огледало. Виждаш, но не виждаш. Виждаш, има нещо там, но не виждаш детайлите. Човека с сини очи ли, с пембени ли, с какви е там? Със сигурност не е с розовите, но има други разновидности. Така, за този вид огледало става въпрос, че понякога ние нямаме яснота. Ние виждаме нещата като през такъв вид огледало. Бог не иска никой от неговите синове и дъщери да се лутат насам и натам относно неговата воля. Той иска да имаме яснота и това да стане чрез неговият дух. Когато ние отделим време да постим и да се молим, да търсим лицето му и волята му, Бог ще ни даде разбирането, Бог ще ни даде яснотата какво да правим и как да го направим. Когато ние се изпълваме с духа му, ние ще имаме яснота за нещата в живота ни, в бизнеса ни, в взаимоотношенията ни. Ние ще знаем как да възпитаваме децата си, как да управляваме бизнеса си, как да започваме и да водим нови служения или това, което Бог ни е показал. Много от нещата, които правя, са неща, за които аз не съм учил. За които аз нямам опит. За които аз нямам знание как да ги направя. И молитвата ми често, когато се изправя пред нещо ново, което трябва да правя и което не знам как да го направя, е: Святи Душе, моля те, научи ме как да направя това нещо. И аз благодаря на Бог за Святия му Дух. Аз всеки ден благодаря на Бог за Святия Дух, защото знам, че аз не мога да съм тук и да правя това, което правя, без помощта на Святия Дух. Както ви казах днес, ще разгледаме само първите три проявления на Святия Дух. И това бяха Святия Дух като Дух Господен, като Дух, който ни насочва към Исус. На второ място, Дух на мъдрост и Дух на разум. За следващата неделя ние ще продължим с следващите четири, които са: Святия Дух е също Дух на съвет. Когато ние имаме нужда от съвет, той ни дава съвет. И то точно съвета, от който се нуждаем. Колко от вас са имали неправилен съвет от приятел или от близък, на който сте се доверявали и сте ги питали и сте приели техния съвет и сте направили нещата и сте сгрешили? Святия Дух е съветник, който дава винаги правилният, най-добрият съвет. И ако последвате неговият съвет, вие никога няма да сгрешите. На следващото място, Святия Дух е Дух на сила. И аз знам, че в моя живот аз много често имам нужда от свръхестествена сила. Защото предизвикателствата, които идват в моя живот, аз знам, че със собствени сили не мога да се справя. На следващото място, Святия Дух е Дух на знание. И в много ситуации
вие ще откриете, ако не сте открили вече, че имате нужда от точно от такова свръхестествено знание за нещата, как да ги направите и какво решение да вземете за момента. И на последно място, Святия Дух е дух на страх от Господа и много малко проповедници проповядват по тази тема за страх от Господа, но това е ключът за нашия успех в християнския живот, да имаме страх от Господа. И това са отново области, в които ние се нуждаем от помощта на Святия Дух. Днес ние ще прекараме време в молитва точно за първите три проявления на Святия Дух в нашия живот. И аз искам да ви задам въпрос, няколко въпроса. Има ли хора между нас, които чувстват, че нямат близки взаимоотношения с Исус, че са загубили своята интимност с Исус или никога не са я имали? Има ли хаос в живота ти или в някоя област от живота ти? Нуждаеш ли се от разум и яснота за своето бъдеще? Аз искам да ви насърча, поискай от Бог днес и Той ще ти изпълни с духа ти, който може да ти помогне в тези области. Аз искам хора, които чувстват, че имат нужда от молитва точно в тези области, за които говорихме днес, от това да имат близко взаимоотношение с Исус, които чувстват, че имат хаос в живота си или които се нуждаят от разум и яснота в живота си, аз ще помоля тези хора да станат и ние ще се молим заедно. Няма нужда да излизате отпред, но може да станете на мястото си като свидетелство пред Бог, че вие искате днес Той да ви изпълни отново с духа си. И аз не искам никой да гледа на тези, които са станали с осъждение, защото всички ние се нуждаем от мъдрост, всички ние се нуждаем от разум, всички ние се нуждаем от честнота, всички ние се нуждаем от ред в живота си, всички ние се нуждаем от близко взаимоотношение с Исус. И затова нека всички заедно се молим с тази молитва. Господи, аз те моля, Татко, днешния ден за едно ново, свежо изпълване с духа ти. Господи, ние ти благодарим за това, което е записано в Твоето Слово, че преди 2000 години ти изпрати Святият си Дух на земята, който дойде с сила, който дойде с огън, който промени живота на учениците, които бяха събрани, и чрез тях целият познат свят беше променен за времето си. Господи, ако ти можа да обърнеш Петър от един човек, който само 50 дена по-рано беше изпълнен със страх, беше изпълнен със съмнение и се отказа три пъти от своят Спасител, от своят Господ. Ако ти можа да обърнеш за един ден в миг на око този мъж да стане смел, дързостен, не страхуваш се от смъртта, чрез който се спасиха 3000 човека за един ден. Господи, ние знаем, че ти можеш да ни дадеш чрез същия този дух по-близко взаимоотношение с нашия Спасител, с нашия Господ. И аз ти моля, излей духът си, Господи. Излей духът си, Господи. Ние искаме повече от Святия ти дух. Господи, за хора, които се чувстват, че са сухи. Хора, които чувстват, че никога не са имали близки взаимоотношения с Исус. Аз се моля днес това да се промени в техния живот. Днес, Господи, те да започнат едно ново начало. Господи, аз се моля и за хора, които чувстват, че има хаос в живота им. Хаос в взаимоотношенията им, хаос в финансите им, хаос в най-различни области на живота им. Аз те моля, Господи, от днес ти да поставиш ред. Святи Дух, аз те моля, от днес ти да поставиш ред в живота на тези хора.
те са станали пред Тебе, Господи, за да засвидетелстват, че те са готови да поставят това ново начало в живота си. И аз Ти моля, излей Духът Си върху тях. Излей Духът Си върху тях, Господи. Аз се моля също за хора, които имат нужда от разум, от яснота, от посока в, в живота си, Господи. Свети Дух, Ти си този, който даваш посока. Ти си този, който даваш разум. Ти си този, който даваш яснота. И ние Ти молим, изпълни тези брати и сестри, които са станали сега, искат от Тебе точно това. Святи Дух, ние се нуждаем от това, да бъдем изпълнени с Тебе всеки ден, всеки миг от живота си. Ние осъзнаваме, че сами ние не можем да живеем живот, който да бъде угоден на нашия Спасител. Сами ние не можем да изпълним видението, мисията, призивът, който Бог има за нас. Сами ние не можем да угодим на Бог. Но ние знаем, че чрез Тебе, чрез силата, която Ти даваш в нашия живот, ние можем да бъдем не само победители, но както Словото казва, ние можем да бъдем повече от победителя. И ние Ти благодарим точно за това. Халелуя. Господи, излей Духът Си върху нас. Излей силата Си върху нас. Така както Ти направи това преди 2000 години в деня на Петдесетница, ние Ти молим, Господи, излей Духът Си с нова мяра върху нас. Излей помазанието Си с нова мяра върху нас, Господи. Ние се нуждаем от Тебе. Ние се нуждаем от Духът Ти. Ние се нуждаем от това да бъдем напълнени днес отново със Святия Ти Дух. Господи, ние осъзнаваме, че ако Святия Ти Дух не обитава в нас, ако Святия Ти Дух не работи чрез нас, ние сме празни, ние сме лицемери, ние сме имитатори на Твоята сила и ние не искаме да живеем по този начин. Ние се нуждаем от Тебе, Святи Дух. И ние Ти казваме днес, че искаме Твоята пълнота в живота си. Hallelujah.